Уважаеми дами и господа, добре дошли на видеоканала на фирма ИТЕМА. Днес ще ви представиме едни много приятни цветни принтери на фирмата Lexmark C544 с мрежа и с автоматичен дуплекс и мрежа. Какво отличава тези принтери от другите? Това, че са компактни, подходящи за малък и среден офис, с много добра скорост от над 20 страници в минута и с особено добри консумативи. Консумативите на тези принтери са от черните са от 1000 до 6000 страници, цветните са от 1000 до 4. Понеже тези принтери при нас са рециклирани, ние ги получаваме с големи касети и съответно ги продаваме с големи касети. Черните са 6000 копия, цветните са 4. Тези консумативи са изключително евтини и копието на този принтер става много изгодно. Виждате, че имат мрежи, подходящо е за малък и среден офис, имат автоматичен дуплекс, много лесен за употреба дисплей, а ето тук ще ви представиме и някои от техните разпечатки. На тестовете ни виждате, след като пише нашето име, ние не можем да си позволиме те да бъдат в друго, освен в перфектно състояние. Но в същото състояние виждате, че е тази усмихваща се дама, която прави летни фрешове от зеленчуци и плодове, и тези така хубаво засмяни дечица, може би някои са вече мигранти в България или в Европейския съюз, може и да не са. Но като цяло изглеждат изключително добре. Както разбира се и качеството на печат на принтера. И така, имате компактен, бърз, с много ниска себестойност на копието цветен принтер. Ако ви трябва такъв за малък и среден офис, това е един от най-сполучливите избори. Консумативи, части, сервис, това е нещо, за което отговаряме ние. Избора е от вас. Идвате, пробвате си файловете, гледате и избирате от този или още от десетки предложения на място или по интернета. Благодаря ви за вниманието и продължавайте да следите нашите представяния.